Здравейте и добре дошли! Аз съм Християн и това е моят първи епизод на Outlast. Играл съм обаче на Outlast, така наречената Whistleblower. Играл съм само на нея, затова нека видим тази. Дай да видим. Добре, Normal, Hard, Nightmare, Insane. Normal. Добре. Добре бе, да не ти пука. Добре, ще спрем видеото за маничко хора. Добре дошли и така започваме играта Outlast отново. Започвам играта и съм в кола. Явно. Чудо ми е, що не взехме някакъв самолет да влезем директно отгоре. Или нещо такова. Няма проблеми. Нищо. И аз мога да се оглеждам тук. Ега го яко. Оглеждаме се. Ама що съм в кола ми е чудно. Я да вземем някой самолет. Тук да ни пренесат. Маунт Масив Асайлом. Добре. Ще му викам Маунт Масив АСС. Добре. Тук сме. Явно. Тук сме. Ще става. Какво е това? Това е нещо. Четох твърде много днеска. Я да не чета още повече. Ще е най-хубаво. Имам батерии. Имам камера. Включваме батериите в камерата явно. Както беше в миналия Outlast. Т.е. в Outlast Whistleblower. Аз мога да се приближавам. Да, явно е като в Outlast Whistleblower на нощното виждане. Това да, излизаме и започваме Outlast. Добре. Хубаво хора. Започваме. Тук има ли нещо? Надявам се да има нещо. Нямаме нищо. Yes. Да, и тук се тича явно с Cell Shift. А дали се кляка като именно? Здравей! Това беше малко гадно. Но за какво? Малко масово заедно. И дрен. Ако ми се чете, ще ви кажа, драги зрители, и ще ви почита малко от тези неща. Къде сме? Тук ли сме? Май сме тук. Кой би предположил? Добре? Май сме тук. Left control. Да. Тук ще се мушкаме. Сейвинг. Хубаво сейвинг. Мисля, че това е добре. Знам. Какво? Стълби. Добре. Терим се. Стълбите. Сега ще става тук. Знам как се скача, брат. Не съм новак. Добре. The fuck? Ама виж. Нещо тук не разбирам.
Като къде сме, например. Ние сме в някакво странно място. What the fuck? Може и да не съм си включил звука, защото няма да се чувам. Обаче това горе-долу ме стресира. Тук ли си? Май от тук дойдох. Не? Що са? Добре. Д. Както винаги. Добре. Чао. Обикновено се качвам върху шахтите, както е в Outlast Whistleblower. Омага. Lowrider ли? Това е Lowrider. Lowrider май е ония призрак от Outlast Whistleblower! От тук ли? Не. Добре. Можем да минем без ни хора. Добре. Какво сега? Мишката ми доста бързо се движи изведнъж. Добре. Добре ли си? They killed us. They got out. The variant. Добре, кажи ми още. Кажи ми още. Стата пако. Да отворя вратите на Security Control. Трябва да се махна от това проклето място. На това трябва да... Май трябва да го кръста. Не знам, нямам абсолютно никъде. Това е това дебелия от Outlast Whistleblower. Хубаво. Добре. Ще му викам дебелия. Да, идеалното име. Разкарай се от мене! Не! Как го дебела? Добре, ще става. Скорости, бе, брат ми. Аз съм Христ. Аз съм Тун Христ. То ми взе камерата. Моля те, дай ми камерата, ако може. Не съм ти син първо на първо. И второ на второ си искам камерата обратно. Добре, май ставаме. Изправяме се тук. Така. Какво? Claim the gas. Добре. Що ми искаш, брат? Сега ще става. Ще се разхожда. Май обиколих в кръг на празно. Добре, хора, мислете да спра видеото. Следващото видео се надявам да ви хареса. Обаче искам един абонат повече, за да има следващо видео на Outlast. Съжалявам, това беше доста кратичко. Обаче аз снимам с Bandicam и знаете, позволено ми е само по 10 минути да снимам. Надявам се да ви е харесало Outlast. Ако е така, дайте палец нагоре. Имам и доста други игри, които съм ви подготвил, които ще играя. Да, ето ги. Добре, надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се, ако искате друг клип. И до скоро, няма какво друго да ви кажа. До скоро, приятели. Ще се видим следващия път.